основна част от тима, спечелихте бронзови медали. Какво означава този успех за теб и като цяло за тази генерация, която вървите толкова години заедно? Ами означава, че добре сме работили през годините. Радвам се, че най-накрая се материализираха нещата. Надявам се да продължаваме така и за напред. Кое беше най-силното оръжие на България на това първенство? Кое беше най-важното за успеха? Борбеният дух и колектива. Помага ли ви това, че вече доста сте израснали като качество, това, че отидохте, играхте в чужбина, някои по-малко, други повече, но така или иначе няколко сезона вече? Ами да, това е някакво самочувствие, имаш някаква увереност във важните моменти и да, помага много. Предстои европейско първенство, там какво очакваш от представянето на женския национален отбор вече? Ами пожелаваме си най-малко трето място. Връщам те пак на световното. Кой беше най-силният матч на България? Ами след това каза Бразилия. Мисля, че тогава играхме безупречно, но всеки един матч се борихме и получиха се накрая нещата. Има някаква носталгия. Гери каза последния голям шампионат с тези момичета на ниво до девойки, разбира се. От тук нататък ще бъдете заедно женския национален отбор. Да, това световно имаше сентиментална стойност за нас и най-накрая се разделяме с добри чувства, не със сълзи. Е, пак със сълзи, има с радост.